TH Clothes звучи като име на модна марка от Париж или може би не, но всъщност идва от Португалия и не прави висша мода, а нещо още по-полезно. Рекламен текстил, който изглежда добре, стои добре и не струва колкото самолетен билет. Това е марка за компании, които търсят идеалният баланс между цена и качество. Да, това митично същество съществува. Всичко започва с внимателно подбрани плодове, минава през сертифицирано производство и завършва с облекла, които издържат повече от един сезон, повече от един билдинг, повече от едно събитие и така нататък. TH Clothes не просто казва, че е устойчива. Тя го доказва с Oecotec сертификати, Better Cotton участие и дрехи, направени от рециклирани материали. А ако се чудите, къде може да се намери всичко това? Отговорът е прост – в Призма. Ние сме официалният представител за България и да, можем да ви помогнем с нещо повече от просто тениски. TH Clothes – текстил, който има стил и здрав характер.